Здравейте, казвам се Ивайла Янкова и съм холистичен акне-терапевт. От 10 години помагам на жени с акне да се справят устойчиво с проблемите на своята кожа, адресирайки дълбоките причини за появата на акне. Нека да ви кажа, че акнето при жените винаги е свързано с андрогенните хормони и независимо дали пъпките се появяват около менструация или през целият месец, дали са свързани с някаква храна, с червата или с каквото и да било, накрая всичко опира до повишаване на андрогенните хормони, тестостерон и дехидротестостерон. Тези хормони са свързани с рецептори в кожата и повишават себумната секреция. Тези хормони могат да се променят спрямо динамичните промени на нивата на естрогените и на прогестерон през месечния цикъл, през месеца, но накрая отново всичко опира до повишени андрогенни хормони. Дори в изследванията нивата на тези хормони да са в нормални нива, в референтните стойности, на ниво кожа те могат да са повишени и рецепторите могат да са силно реактивни и да реагират на тези нормални андрогенни хормони. Много често виждаме нормални резултати на мъжките полови хормони в изследванията, но това по никакъв начин не кореспондира с реалното състояние на човека с акне и състоянието на кожата му. Акнето ще намалее и кожата ви ще се преобрази, ако успеете устойчиво да намалите нивата на тези андрогенни хормони. А как се случва това? Като се открие основната причина или причини за тази дисрегулация. Може да е свързано с здравето на червата, може да е свързано с нервната система и адреналните жлези, с лимфната система и общият повишен токсичен товар в организма. Може да е свързано с дисрегулацията на инсулин и на кръвната захар. Дадох ви много жокери, а сега е ваш ред да потърсите къде се корени проблемът с вашето акне.